Няма доказателства, че неидентифицираните въздушни феномени са от извънземен происход, се казва в доклад на специална група от учени на НАСА. Те обаче признават, че нямат яснота за природата и происхода на тези обекти. Цитирам, събитията в небето не могат да бъдат определени като самолети или природни феномени. Нямало обаче причина да се направи заключение, че така наречените НЛО имат извънземен происход. Затова ще си говорим през следващите минути. Тези обекти трябва да са пътували през нашата слънчева система, казват от НАСА. За да стигнат до тук, е записано още в техния доклад. Въпреки, че не може да се направи заключение за наличието на извънземен живот, потенциални неизвестни извънземни технологии, опериращи в земната атмосфера, е възможност, която в този момент НАСА не може да отрече, се казва още в документа. Защо подхващаме отново тази тема? Защото пък вчера останките на предполагаеми нечовешки същества бяха представени по време на публично изслушване в Конгреса на Мексико. То беше посветено на неидентифицираните аномалии. Прощавайте, известни като НЛО. Двете малки мумии, които виждате в момента и на екраните си, изложени в саркофази, имат по три пръста на всяка ръка и продълговати глави. Откритията бяха представени от мексиканския журналист и изследовател по темата Хайме Маусан. По думите му, телата са открити през 2017 година в Перу, близо до прочутите знаци в пустинята Наска и са на около 1000 години. Анализирани са с процес на въглеродно датиране от Националния автономен университет на Мексико. През юли тази година и в Американския конгрес се проведе първото по рода си изслушване на аномални явления. Да чуем повече и ще влезем в разговор тук в студиото. За първи път се представят доказателства в такава форма. Смятам, че ясно се показва, че става дума за нечовешки екземпляри, които не са свързани с нито един друг вид в нашия свят и че всяка научна институция може да ги изследва. И сега, доцент Никола Петров, директор на обсерваторията в Рожене на пряката на линия, за да обсъдим тези нови данни по отношение на извънземен живот. Здравейте, доцент Петров. Здравейте. Усмихвате се. Я ми кажете какво мислите вие за всички тези данни, които така идват първо от доклада на НАСА, втори път вчера от тази пресконференция в Мексико. Това, което ставаше въпрос с НАСА и неразгадани до сега факти или заснети обекти, които разсекретяваме ги едва ли не за първи път и точно сега, всъщност те от много време можеше да бъдат видяни в интернет пространството, поне повечето от тях. Факт е, че наистина има неща, които ние не можем да си обясним и да ги кажем категорично какво представляват в момента. Но не винаги трябва да ги свързваме с най-вече други цивилизации. Цивилизации, които са извънземни такива. Да, ние не познаваме обаче и всички феномени, които могат да бъдат наблюдавани или нови такива на Земята, съвсем естествени. Така че самата реплика, ние не сме сигурни какво е, ама със сигурност е пътувало дълго и продължително през Слънчевата система, лично за мен някак се звучи така не съвсем сериозно, да го кажем. Дали има или няма живот извън Земята, това е въпрос, който от моя гледна точка е въпрос на много кратко време, може би година, може би две, за да докажем съществуването на живот извън Земята. Но пък наличие на други цивилизации и още повече контакт с тях, това е съвсем различен въпрос и най-вероятно много е възможно дори да съществуват други цивилизации, ние никога да не можем да бъдем в контакт с тях. Затова, защото просто всеки един вид сам по себе си има време на съществуване и на живот. И след това той евентуално или изчезва, или да речем трябва да мутира в друга форма, друг вид. Така че математически дори ние можем да покажем, че вероятността да влезем ние, нашата цивилизация, в контакт с друга цивилизация на практика клони към нула. Сега. Живот най-вероятно ще открием, но не точно в цивилизационен вариант. Добре,
Доцент Петров, кажете ми, малко да задълбавам по повод на вчерашното представяне, да, и тези две мумии в саркофази. ДНК показва, че това не са човешки същества и че не приличат на нищо свързано с еволюционното развитие на Земята, заявява Маусан пред мексиканските държавници. Това е кралицата на всички доказателства и ние трябва да приемем това. Тоест, нямаме човешко ДНК. Същевременно обаче не трябва да пропускаме и друго. В миналото са били представени други мумии от района на Наска в Перу, но според различни изследвания, въпросните доказателства са били изфабрикувани, отбелязва Guardian. Какво може да ни кажете вие? Всъщност точно тези мумии, точно това, което в момента се представя, беше показвано във вид на снимки в София само преди 2-3 години на една конференция на така наречените уфолози, и тя беше международна конференция, представители на Мексико в онлайн представяне и доклад бяха показали точно тези снимки. Така че това не е абсолютно нищо ново, че сега ги виждаме за първи път. Напротив, не са видяни за първи път. Но лично моето мнение е, че някак си имам дълбоко в себе си съмнения за това да говорим от тук нататък, че това наистина са тела на, да ги наречем, пришълци. По-скоро съм скептичен в това отношение, най-малкото защото толкова много време е минало, това са 4-5 години, откакто са намерени и видяни, и до момента всъщност това, което казвате, не е със съществуването на човешка ДНК, всъщност никой не е изследвал какво всъщност имат и дали изобщо може да се извлече ДНК от тези тела. Така че тук изобщо не говорим за никаква ДНК. То, изобщо дори не можем... това се подлага под съмнение като информация, която беше поднесена вчера, че е извлечено ДНК и че може на база на извлечена ДНК да се отрече, че това е. Да. Не е извлечено. Всъщност, ние не можем да твърдим абсолютно по никакъв начин това нещо с какъв происход е. В крайна сметка, ДНК на Homo sapiens човек, всеки един от нас, и това, което е на един червей, например, ми, че то над 90% съвпада едно с друго. Така че тук много-много внимателно трябва да се подхожда и аз не съм убеден, че трябва да имаме все още категорично твърдение за това, че видиме ли ние имаме същества с извънземен происход. Сега, защо тогава се спекулира? Доста някак нечестно, възмутих се да ви призная, доцент Петров. Ето, пред законодателите бяха представени модифицирани останки, за които се твърди, че са с... Той има и число 30% неизвестна ДНК. Признавам си, аз за ДНК чувам в момента. До момента за ДНК никой не е говорил или поне аз не разбирам. Ами такава е информацията, която излезе през миналия ден. Казвам, тези хора наживо бяха на конференция в София и всичкото това нещо беше показвано само преди 2-3 години. И нищо ново в момента не се представя, просто като че ли малко шума е по-голям, но в себе си имам дълбоки съмнения. По-спокойно да го караме, да изчакаме разбира се, данни. Прекрасно е да има една вселена с много други живи същества, защо не и цивилизации, но все още моето мнение е, че сме далеч от времето, в което ние можем свободно да говорим за контакти с живи същества извън Слънчевата система. Мое мнение. Доцент Петров, на финал на нашия разговор се хващам за думите ви в началото и то, че може би година-две ни остават, докато се докаже, че има живот, извънземен живот. А какво остава тук да се направи? Работи се активно? Слънчевата система. Да. Какво остава да се случи? Просто това са едни допълнителни, хубави, прекрасни надежди за това, че в този безкраен космически процес, който ние участваме в него, вероятно не сме сами. Аз не бих казал обаче и още нещо, че непременно трябва да бъдем в контакт евентуално с друга цивилизация. Най-малкото за това, защото дали пък няма да се окажат враждебен вид за нас. Примерно, ето човека, който е най-развитото същество според нас еволюционно на Земята, е единственият вид на Земята, който може да убива за удоволствие и дори да се доведе до самоунищожение. При положение, че ние вече сме в контакт или можем да бъдем в контакт с същества, други цивилизации,
дошли при нас, със сигурност те трябва да бъдат по-развити от нас. Ами на фона на това, което наблюдаваме на Земята, дали трябва да очакваме нещо добро? Така че нека да не бързаме с въодушевленията за да, това какво точно се случва и да не се окажат само и ни, така прекрасни радини вълнения, свързани с това, което имаме в Мексико. Благодаря ви, доцент Петров, за този разговор. Беше, лично ми беше много интересно. Надявам се и на нашите зрители като финал на предаването. Доцент Никола Петров, директор на обсерваторията в Рожен. Уважаеми зрители, петък е 15 септември. Също така бъдете с нас и в понеделник. Това е финал на работната седмица. Останете обаче сега с програмата на Нова Нюс. Щях да забравя една много важна новина. Излезе преди минути буквално. Европейската комисия обяви официално приключването на механизма за сътрудничество и оценка за България и Румъния. Според Брюксел, София и Букурещ вече са постигнали, забележете, всички критерии, са изпълнили всички препоръки по механизма за сътрудничество и проверка. Мониторингът на София и Букурещ беше създаден, припомняме, през 2007 година при влизането на България и Румъния в Европейския съюз. Целта на механизма беше да следи напредъка в областта на съдебната реформа, борбата с корупцията и с организираната престъпност. Реакциите от тази новина гледайте в новините на Нова Нюс през днешния ден. Хубави събота и неделя и до